Здравейте, здравейте! Днешният автомобил Kia Sportage. Да видим какви сме ги свършили. Така, сложихме и тук един телевизор. Видим сега. Остава. В случая 9-инчова мултимедия, 8 ядрен процесор, 4 ГБ RAM, 64 ГБ вътрешна памет. Какво направихме? Какво работи? Мултиволанчето. Хоп-хоп. Работи. Отделно тук трябваше така. Добре, запнявам. Отделно това нещо, дето е към оригиналната система, то също работи. Радио. Всъщност трябва да сме на контакт. Сменяме. И така. Другите неща не са да дали това работи, за настройки. Добре. Друго. Ето тук така има едно оригинално USB. То работи. В жабката имаме още едно USB. Допълнително. Плюс слот за SIM карта. За мобилни данни. Така, колата имаше оригинално задна камера. Включваме на задна. И оригиналната задната камера работи. Само че колата има вече и предна камера. Изключваме от задна. Оп. Вече сме на предната камера. Държи 8 секунди и изключва сама. Тук вече, като всички други медийки, навигации. Что? Така. Какво друго? Да видим как изглеждат отпред камерката. И как се изглежда оригиналната задна камера. Тя се седи, ето е тук така. Това е, май. Не. Всъщност не е това. Още една екстра, която работи. Пускаме клималангата и тя бачка. Показва ни климатроника. Да, това не е точно.
Това е. Друго май няма. Харесвайте, лайквайте, шервайте и до нови срещи. Чао, чао!